Добро утро! Днес е ден пореден. Аз се будя от моето легло вкъщи при родителите си и е толкова хубаво. Да не се отплесвам, не си губи мисълта. Така, днес имаме много хубави неща да се случват. За мен днес е много вълнуващ ден, защото ще се виждам с най-добрата си, най-красивата си приятелка. Това е човека, който е най-близък до мен, до семейството ми и я обожавам. Това е човекът, с който съм вършила най-големи простоти в тинейджърските години. Това е човекът, с когото веднъж годишно се виждам, обаче е толкова наситена срещата ни винаги, че се тръгвам заредена. Искам да добавя още нещо за Александра, защото за този човек никога няма да ми омръзне да говоря. Тя беше най-голямата бандитка в училище, най-проблемният ученик. Няколко пъти е стигала до почти изключвания. И в момента има едно прекрасно семейство, има едно малко русо, зеленооко момиченце, което е целият ти свят. И много и се радвам за това. В момента се гримираме, тъй като в тази стая стартираха едни от най-силните ни фотосесии, като бяхме деца. Айде не деца, тинейджери. И се правихме на готини, лъжихме момчетата, че отиваме на парти, но всъщност бяхме вкъщи. Се правихме снимки. Ако можеш да говори тази стая. По-добре, че не може. Какво ще да кажа? От тази тераса се е случвало много пъти да бягаме. Събираме се вечер вкъщи. Уж заспиваме пред майка ми, после скачаме и отиваме на дискотека Империал в Горна Оряховица. Тези, които са от края, знаят колко славен беше този клуб. Вече не съществува. Еми, нови хора, нови лица. Нас са ни забравили. Нищо. Имаме ли забравени? Поне си изживяхме максимално годините. Очаквайте следващата фотосесия. Освен най-добра приятелка си имам и личен фризьор. И сега предстои да ме направят красива. Сашка си тръгна, направи ми прическа. Отиде на детски рожден ден. А за мен дойде най-любимата ми част от деня. Абсолютно всеки път, когато се прибера в къщи, си разглеждам албумите с снимки. Това е любимото ми време. Сега ще ви покажа моменти от преди много стари времена. Не чак толкова старите, аз все още. Да. Ето примерно на тази снимка, само да не свети, сме аз и баща ми тук в Дисниленд. Мисля, че тук съм на колко? На 6 години. Да, имам спомен. Тук съм на 6 години. Имахме идея да живеем в Париж, тъй като той работеше там доста дълго време. Но много се радвам, че това не се осъществи, защото в България имаме свободата да вършим каквото пожелаем, докато тази свобода я нямаме в другите страни. Този албум мисля, че е главно там. Да, забележителности. Ето го замъка. Хоп. Нещо друго интересно. Баба и дядо с трактора. Вижда ли се? Вижда се. Да. Имаше период, когато по принцип аз обожавах да ходя на село. Аз живеех в къща. И когато отида на село, отивам в другата си къща пред другите баба и дядо. И за мен беше чудесно. Бях обградена от любов и внимание. Но най-неприятното в случая е, че когато ходихме на Балкана, имаше моменти, в които сутрин излизаме и се прибираме след обед вечерта. Тогава най-лошото за мен беше, защото ние сутрин излизаме и отиваме да събираме сено. А сеното, за да го събереш, се изисква физически труд. Аз бях малко по-мързеливичко дете и нямаше как да ме оставят в къщата само дете и абсолютно винаги всеки път ме вземаха със себе си и трябваше да върша тази селска работа. Не, че има проблем, просто това ми беше най-неприятно от всичките неща, които вършихме, защото беше много горещо от това сено, трябва да се събере, работата трябва да се свърши и докато не се свърши тази работа, не, ти няма да се прибереш. Така. Но всичко останало беше страхотно. Ето го домашния ми любимец. Берта. Обожавах я. Тигров боксер. Всички се страхуваха от нея.
Тук провеждаха състезания в града, в който живеех. Аз бях единственото дете с помощни колелета, държа да отбележа. Но това мен не ме спираше. Бях изключително мотивирана да спечеля. И накрая завърших на второ място. На първо място беше едно момче, което харесвах. Но важното е, че от единствено момиче спечели, на второ място и с помощни колелета. От малка се занимавам с пеене, с свирене. Помня, с какво ли не съм се занимавала. Започнах на 6 години с класически балет, после модерен балет, баскетбол, хандбал, футбол, свирила съм на тенор в училищния хор, отделно бях мажоретка, след това пяла съм. С какви ли не начинания не съм се сблъсквала. Проблема беше, че не ги довършвах до край. Това беше големия проблем. И до ден днешен съм така. Всичко много бързо ми обръзва, с някои изключения. Може да ви оттекчавам, обаче изобщо не ме интересува. Който гледа му е интересно, така че продължаваме. Показвам няколко любими снимки с майка ми. Тя беше жестока мадама на времето, много харесвана и изискана жена. Винаги човек с стил и с вкус, който успя да предаде и на мен. От малка обичам самолети. Да. Стига. Така. Не оставях майка ми на мира, докато не ми направи перфектната прическа за детска градина. Не за някакво събитие в детската, за детска градина, за пореден ден в детската градина. Обожавах ги тези прически, обожавах ги. Една снимка с Бети не я оставях на мира. Милото кученце, толкова пъти съм ме тормозила. Нещо интересно, което открих в шкафа. Един от... скъсал пакетчето. Нищо. Един от гоблените, който ших. Имахме такъв кръжок в училище и аз се записах. Не знам точно как се наричаше. Също помня, че имахме и религия по едно време. Това също ми беше интересно. Той дори не е довършен. Ето за какво говоря. Никога не довършвам нещата до край. Последните години обаче започнах да ги довършвам. Беше много интересно. Един елементарен гоблен, направен с тези две ръце. Какво друго могат тези две ръце? Още леле, мале. Както и да отплесвам се, не трябва да се отплесвам. Стари ученически бележници за децата, които в момента имат електронни дневници. Сега да ги отворя ли, да не ги ли отворя, двойки, тройки. Не, аз бях отличничка през по-голямата част от периодите си. По математика бях слаба, по български литература силно. Обожавах българска литература, обожавах физическо. Не очаквах целият епизод днес да бъде свързан с детски спомени, но ще ме прощавате, че така се случи. Просто малко повече се повлякох. Ще ми се прости, нали? Да видяхте се, отбихме през Международния фолклорен фестивал в град Горна Оряховица. Всеки, който иска да се възползва, може да го направи до 22 юни. И аз с пожелания за лека нощ казвам чао на всички малки и големи.